Здравейте, здравейте! Добър ден! Днес ще ви предоставим една хаотична комбинация от кадри от нашия живот. Да, рецепти, строителни неща, всичко ще има, от всичко по малко. Надяваме се да ви хареса видеото. Ние отново сме, тук е уикенда, в момента е събота и сме на село. Сега отиваме до селския магазин на пазар. Да, оставяме ви с... Не сме се включили, между прочим, от доста време, но през това време се заснехме някои неща. Да, малко се позабавихме и надяваме се в това видео да ви хареса. Затова не забравяйте да се абонирате, да го лайкнете. Какво се казваше другото през телефон? Мисля, че тази опция хайп. Така може да достигне до повече хора и да ни помогнете да го развием по-бързо канала. Имаме желание, има какво да снимаме, така че не забравяйте да се абонирате. Сега ще ви снимам Нинка как минава по един много паянтов мост. Така че кажи чао! Чао и до нови срещи! Ето заставам от тук. Я да видим. Всъщност не е кой знае колко паянтов. Малко се плати, но аз по-добре да изчакам, за да не паднем двамата. И всичко. Оп, успех и селската И приятно гледане! детска площадка. Днес реших да заснема една рецепта. Един десерт, който е по принцип много лесен, бърз, а в същото време е много вкусен. Казва се фар бретон. Тази рецептичка я видях тук преди 2 месеца и се не намирам време кога да я направя, но днес дойде това време, така че ще ви покажа как се прави. То е много лесно. Тъй като имам сини сливи от нашите сливи тук на село, си ги бяхме набрали, имаше преди 3 години, страшно много се родиха, но последните години нещо няма, изсъхват. Тук предварително около 200 грама сливи съм накиснала в един ром. Трябва да е някакъв ром или коняк, някакъв вид алкохол. Така, имаме брашно, всичко съм си уразмерила предварително. Захар, аз предпочитам с кафява захар. Масло имаме около 30 грама за намазване, яйца, ванилия, сол ще ни трябва и мляко. Половин литър. Фурната съм си я сложила да се загрява на 180 градуса, на горно и долно печене. Така, нека да го направим. Тестото сместа се води като тип паланчинкова смес. За пръв път ще го правя, затова ще си поглеждам тук. Не съм го правила до сега, но реших да запиша тая рецепта, така че нека да я направим. Сега. Сливите сме си ги накъснали в алкохола, след малко ще ги отседя. Сега разбиваме си яйчицата, 4 яйца ползваме. Ако на някой му е интересно или се интересува от точните съставки на рецептата, мога да ги напиша или в описанието на видеото ще оставя рецептата. И така, сега да видим. Не се ползва миксер, всичко с метална бъркалка ще разбъркваме. Така, изсипваме си захарта. Бъркаме докато малко се разтвори захарта в яйцата. Така, изсипваме една ванилия за аромат. Изпитваме си брашното. След това ще добавим и млякото.
Да, точно си става като тип палачинкова смес, така изглежда на вид. Разбъркваме хубаво да се разтвори брашното, да няма бучки. Уха е страхотно от ванилията, много хубаво. Аз много обичам да ми нарича на ванилия. Така, готови сме. Сега следва, сливите ще ги отцедя от алкохола. Преседявам някъде около 40 минути, може би повече. Да е. Така доста са умекнали. Така и сега първото нещо, което ще направим е да намажем. Аз ще ползвам тази тавичка. Надявам се да не ми е плитка за сместа. Мисля, че ще стане. Така, тук съм си приготвила масло, с което да намажа тавичката. Така ще го нарежа първи, за да ми е по-лесно. Какво трябва да се намаже. По рецепта пишеше 30 грама масло, но според мен и 20 грама по-маничко, иначе според мен ще стане много мазно. Аз по-малко ще сложа, даже дали няма да са и към 15 грама. Защото според мен е много мазно, с 30 ще стане. Така. И сега на дъното редим сливите, сини сливи. Аз предполагам, че това ще стане също и с други сушени плодове. Не съм пробвала, за пръв път, нали, ви казвам, я правя. Ще видим как е. Може другия път да пробвам с някакви други плодове. Към 200 грама са сливите, не знам дали казах. И алкохола, в който се кисна, трябва да е пак така ароматен. Този е с вкус на ананас и мирише. Уха е страхотно. Много приятно. Надявам се и десерта да се получи вкусен. Така. Сега наредих сливките. Така, сега сливите малко се посоляват с горе-долу щипка сол. Е така малко ще поръся. И сега вече се заливаме с меса. Само да погледна да не съм изпуснала нещо. Да. Добре. Заливаме. Така, формата ми е точно. Една идея, даже ако имате и по-дълбока, според мен ще е по-добре. Сега фурната съм си, ще изчакам още малко. На 180 градуса я включи горно-долно. Бутам десерта да се пече и след това ще ви покажа готовия резултат.
Извадих десерта, изпекох го, сега ще изчакам да изстине и след това ще го поръся с пудра захар. Даже мисля да си смеля кафява захар и да си направя пудра захар. Виждате го, много е пухкав, мекичък е, страхотен е, дано да не го изсипя да ви го покажа е така по-близо. По принцип, по рецепта го даваха 35-40 минути да се пече, но бяха недостатъчни, поне според аз го бях включила на горно и долно печене на 180 градуса. И след това си го допекох още 15 минутки, т.е. значи към 55, един час си трябва печене, даже последните 5 минути го включих отгоре на горно печене, само за по-такъв загар, нали, да се попрепече и така, просто си го наблюдавайте и според вашата фурна може и да е малко по-малко като часове и така. По-късно ще го пробваме като изстине и ще дадем отзиви. Изглежда и ухае прекрасно. Ето го. Ето ме. Ти идваш да ми погледаш сира? Да. Това е първи опит. Как върви? Върви. Не знам аз как върви. Тук има проблеми зад тръбата, но каквото се поява, това е драскана мазилка, която ще нанесем, ще загладим с пластмасова маламашка, както казват някакви колеги ютубъри. И в общи линии не се смейте, защото това е първи опит. Ника. Аз сега ще взема нещо да пообера там на другата, където е падало да не засъхне. Не бе, ще стане. Става, да. Не виж как добре се получава. Става някак си криво, ляво, сега ще видим. Важен е крайният резултат. От готовата мазилка няма продуктово позициониране. Това беше единствената драскана мазилка в магазина. Тази сме взели. Не знам. Не е реклама, Просто нямаше друга. Просто няма и друга. Добре, по-късно ще се включим да видим как продължава. И ето го, крайният резултат изглежда доста добре като за първи опит. Ще изглежда и още по-добре, ако самата основа беше гладко шпаклована, но тя не е. Въпреки това нанесахме тази боя. То не е боя, драскана мазилка, 1,5 мм. Аз я нанасях, а Нинка с една маламашка вървеше след мен и я заглаждаше. За тази част ни отидаха около 7-8 кг, което е доста. Всъщност това е някъде около 2-3 квадрата. 3 квадрата. Може би ще да отиде по-малко, ако беше шпаклована равно основата, но въпреки това сме доволни. Драсканата мазилка я купихме за около 50 евро, 25 кг. Не е ефтина, но си я нанасяме сами и нещата ни се получават. Може би, ето го е от по-близо. Основните грешки, които допуснахме, не бяхме подготвени добре с основата до... може би трябваше да поставим някакви найлони, защото малко нацапахме, но това с течение на времето предполагам, че ще се отмие, не е голяма беда. Следващия път ще бъдем по-подготвени, следващия път ще бъде когато завършим тази вратичка и всичките тези натури се приберат вътре. И другото нещо, за което сбъркахме, е, че тръгнахме да работим, когато духа вятър. А вятъра носи някакви малки бокучета, колкото и да са малки, все пак залепват на бялата боя и става гадно. Но въпреки това сме доволни. Ето го и от по-далече. Малко по-далече.
изглежда добре и продължаваме на тук. И отново едно включване от градинката, началото на април, 4 април по-скоро, уикенд. Джордженчето расте, даже е минало в областта на картофките. Тук още няма нищо. Това, което е поникнало, въпреки обилните дъждове, е чесана и той продължава да никне. Има още и още и още, така че се надяваме, тук малко го е поизровило, но каквото е такова. Така че се надяваме тази година да има чесънче. Ето. В София отдавна джанките са цъфнали, но тук тепърва предстои. Лозичката сложихме малко метални пръти, на които да я закрепим и да я дигнем младата лозичка. Цветенца, зюмбилчета, които още не са покарали, не са цъфнали на 4 април. Това нещо ще цъфне чудесно. И ето тук има малко пролетни цветенца. Цялото имаме до центъра на селото на пазар. Здравейте! След последното включване от село, отново сме в града и е редно да се захванем с летния сезон. Летния сезон или пролетния сезон и есенния предполагат каране на мотопед или на мотор. Само че преди да направим това, се изисква малка подготовка, така че ще ви преведа през целият, как да кажем, процес. Първо, това е акумулаторчето, което трябва да заредим и ще видим после как ще се събуди от сън големия звяр. Така, това е постоянен волтаж и може би трябва да измерим какво е състоянието на акумулатора в момента. Би трябвало да включим на 10 волта прав ток. Слагаме го. Оп. Съжалявам. Няма как да държа камерата. Слагаме го ето тук. И това, което се вижда, много зле. Това, което се вижда е, че напрежението е 12,59. Т.е. акумулатора е в доста добро състояние. Но това не пречи да го заредим преди сезона. Така че това е зарядното. Сега ще го включим. То още не е включено в мрежата. Щипката за минус и щипката за плюс. Така, все още нищо не става, тъй като не съм пуснал зарядното. Ето, пускаме го и нещо почва да се случва. Трябва да се поизчака малко. Даже ще го мръдна ето на така, защото бих искал да отворим прозореца след малко. 12 волта, не. 6 волта, не. 12 волта мотоциклет. Дали става нещо? Не знам, може би. Оп, ето, започва, стартира зареждането и ще открехна прозореца е така, въпреки че е малко студено, за да влиза въздух, което е важно. И да, ще го оставим така известно време, примерно час или два и ще видим какво ще се случи. Няколко минути по-късно, всъщност час по-късно, виждаме, че зареждането е приключило, т.е. може да спрем зарядното, евентуално това нещо ще го разкачим и
би трябвало да сме готови за монтаж в мотоциклета, като ще извършим тези дни. Така, намираме се на едно много яко място. Ето, вижда се, че тук се майстори сериозно, няма продуктово позициониране и идеята да подготвим този красавец за пролетно съживяване. След няколко месеца престой трябва да проверим какво е налягането в гумите, дали има масло достатъчно преди смяната му, да монтираме акумулатор, да направим някакви настройки по новото лятно време и въобще да бъдем готови за път. Нека видим какво е положението. О, боже! Добре. Така, сега да видим къде е ключа. Интересен въпрос. И да се възползвам от отсъствието на кола в гаража. Ключа би трябвало да е някъде тук. Така. Най-важното правило при малко по-големи моторчета, по-тежки, когато ги сваляме от средна стойка, сваляме ето това нещо, за да не е страничната стойка, за да не пази страх, както се казва, и след това дърпаме мотора към нас и бутаме напред. Я да видим. Добре. Всичко е точно. Така, започваме с задната гума, която преди около 4 месеца напомпах на 3,1 атмосфери, за да седи така през зимата, което при този мотор може би не се налага, защото той седи на централна стойка и няма опасност да се изкриви гумата. Интересно е колко е сега. Ето, взимам един манометър, лидълски манометър. Няма продуктово позициониране отново. И с този малко кофти вентил се опитваме да измерим налягането на гумата. Първото нещо, което ще направя някой ден, като сменям гумите, е да сменя тези отвратителни вентили. Така, 2,6 бара. Гумата е доста спаднала, т.е. предстои ни едно хубаво помпане. Само че интересно къде е помпата. Помпата трябваше да е тук някъде, но не я виждам в гаража. Ето вече виждам. Така, крачна помпа и започваме. Добре, задната е готова, да видим сега предната. Тук на предната джантичката е доста по
Тоест, това разстоянието, където пъха манометъра, е доста по-голямо. Така че няма да има проблеми. Затова направо даваме да видим какво е положението с тази гума. Нормалното налягане трябва да е 2,5. Аз си оставих на 2,6 и 7 преди няколко месеца. Като съответно съм я превъртал, защото от време на време изсменях положението, за да не се изкриви. Примерно на всяка седмица-две. Да видим сега колко е. Сега е 2,3. Това е добре. Ще ударим няколко помпи и на нея. Така дигаме на средна стойка. Много трябва да се внимава, макар че този път не е чак толкова опасно, но браво на нас, вече сме на средна стойка. Сега ще проверим маслото от другата страна. Така. Ето го маслото. Миналогодишното. Сменено в май месец. Малко е мътничко, но прочетах, че за тези двигатели е абсолютно нормално. Нивото е добро, така че ще видим след като го подкарам, по възможно най-бързия начин ще бъде сменено. Заедно с, може би, с спирачна течност, която също е време да бъде сменена. Така, акумулатора се намира под седалката и монтажът му е доста лесен. За разлика от монтажа на акумулатора на предният ми мотор, Honda NC, който беше доста неприятно занимание. Първото нещо, което трябва да направим, разбира се, да махнем седалката с помощта на ключа. Ето, махаме я и ще я поставя някъде отстрани, да се цапа, да не настъпваме и така нататък. Ключа обратно и това е нещо, което има отдолу. Ще използвам инструментите на самия мотоциклет. Това да нападне това ластиче някъде и ще монтираме. Ето, тук е положителният полюс, тук е отрицателния. Това е спирачна течност, някакви много сложни неща, които се надявам никога да не вниквам прекалено дълбоко в същността им. Така че сега на работа. Така, сега да видим какво се случва. Първо. Така. Добре. И да чуем гласчето след цяла зима покой. Хайде стига с тези мотори, ами залавяй се за прахосмокачката.
рецепта.